Добър ден, дами и господа! Казвам се Траян Тилев, преподавател по бизнес английски в образователни технологии. Темата, която ще представя днес, е в основата на всеки един бизнес. Това е онова направление, с което се стига до клиента, за когото е предназначен бизнесът. Това е маркетингът. Преди да дам определение за маркетинг обаче, нека ви разкажа един анекдот. Представете си парти. По време на партито мъж се приближава до жена и казва: аз съм фантастичен в леглото. Това е директен маркетинг. Ако на същото парти мъжът обаче вземе телефонния номер на жената, обади се на следващия ден и пак и каже, че е супер в леглото, това вече е телемаркетинг. Ако дамата сама се приближи към мъжа и му каже: чух, че си фантастичен в леглото, това е разпознаване на марката. Ако мъжът стане, приближи се, даде питие на дамата, направи комплимент за косата и каже: между другото, аз съм фантастичен в леглото, това е връзки с обществеността. Ако на път за партито мъжът минава през някакъв квартал и изведнъж просто се сети, че има много жени в този квартал, които със сигурно живеят и не го познават, спре колата, излезе, качи се на покрива на колата и почне да крещи с пълно гърло: аз съм фантастичен в леглото. Това е спам. Всяка една от тези ситуации обаче, като коментар, е част от маркетинга. Според Американската маркетинг асоциация, маркетингът е организационна функция и съвкупност от процеси за създаване, комуникиране и предоставяне на стойност за потребители, за управление на взаимоотношенията с тях по начин, по който се облагодетелства както организацията, така и всички свързани с нея страни. Днес маркетингът е съвкупност от процеси, чрез които продуктът, услугата ви трябва да достигне до крайния потребител. Имаме две основни цели. Първата е удовлетворение на потребностите на потребителите. И втората е постигане на предимствата над конкурентите. Да правиш бизнес без маркетинг е като да мигаш на тъмно. Ти знаеш, че го правиш, но не и други. Следователно оттам тръгват слуховете, че клиенти няма и бизнес не може да се прави. Погледнете дейностите, които са свързани с маркетинг. Определяне на целеви пазари, реклама, промоции, ценообразуване, прогнозиране, дистрибуционна политика и най-важното – разработване на стратегии. Определянето на целеви пазари е основна дейност на маркетинг. На продуктовите пазари могат да се различат групи потребители, чието потребности са сходни и във висока степен могат да бъдат задоволени от даден продукт. Когато обслужването на група хора носи желаната печалба на една компания и отговаря на нейното кредо, то тази група хора се превръщат в целеви пазар. Напоследък много се говори и за маркетингов микс. Това всъщност е съчетание от 4 дейности – продукт, цена, търговско позициониране и промоция на продукт. И както са известни на английски, 4-те P – Product, Price, Place and Promotion. Не на последно място трябва да обърнем внимание и на комуникацията в маркетинг. Всеки един комуникационен процес има източник и получател. Съответно това са фирмата и потребителят. Всичко, за което говорих до момента, е теорията в маркетинг. Но освен теория, на нас още ни трябва творчество и много работа. И не само това. Това е умение. Умение да знаем, че трябва да спечелим не битката, а войната. Тоест ние не просто трябва да се стремим да продадем продукт, а трябва да се стремим да завладеем пазара. В този смисъл са валидни и до днес думите на незаменимата Коко Шанел. За да бъдеш незаменим, трябва винаги да бъдеш различен от другите. Тоест, ако имаш смелостта да предлагаш продукт на достъпна цена, с по-високо качество, на време и в полза на клиента, тогава може да се каже, че ти правиш качествен маркетинг. От тук идва и опита в маркетинга, защото когато няма клиенти, нямаме продажби. Когато нямаме продажби, нямаме бизнес. Следователно, когато нямаме маркетинг, нямаме клиенти. Най-важното нещо за един маркетинг менеджер е да мисли. Тайната на успеха в бизнеса е да се мисли 24 часа в денонощието. Не просто е така, а да се мисли върху постоянното подобряване на своята работа и получаването на по-високи резултати. Именно смисленето и Хенри Форд обяснява тайната на своя успех. Много хора считали Хенри Форд за глупав,
Затова, когато журналисти го повикали на пресконференция и започнали да му задават въпроси, той не отговаря. Записал си въпросите в един бележник и когато всички журналисти задали въпросите си, той затворил бележника и казал: уважаеми дами и господа, благодаря ви, аз си тръгвам. Кой ще отговори на въпросите ни, поискали да знаят журналистите? Хенри Форд посочил към сътрудниците си и казал: моите помощници, това е ми работата. А вие каква работа имате? Попитали журналистите. Моята работа е да мисля. В този смисъл, мисленето е най-важното нещо за един маркетинг менеджер. Различните видове маркетинг, които сега ще ви представя, започват с масовия маркетинг. При него фирмата произвежда масово един продукт, прилага се масова дистрибуция, чрез масова промоция се провокира интереса на всички потребители, продуктът се продава на всички пазари, независимо от различията на потребителите и моделите на тяхното поведение. И не на последно място, рекламата се излучва в пространството, без да се съобразява дали тези, които я виждат, въобще се интересуват от продукта. Тук ние не идентифицираме отделни потребители. Нагласата на масовия маркетинг е, че рекламата достига до толкова голям брой хора, че все някой от тях ще се интересува. Но съответно ние като общество биваме заливани от постоянен приток на реклама. Вариант на масовия маркетинг, при който вече имаме право на избор, е електронният маркетинг. При него най-важната характеристика е, че позволява на клиента да получи информация точно за интересуващия го продукт. Важното тук е, че можем да спестим на компанията голяма сума пари от към персонал, който се занимава с продажби и с реклама. Но за сметка на това, най-важното при електронният маркетинг са атрактивността и бързият достъп. Друг доста популярен напоследък е директният маркетинг. Това всъщност е стратегия за създаване на персонален диалог с клиентите. Осъществява се най-често чрез имейл, изпращане на писмо с проспекти и дори телефонни обаждания. Но за да можем да провеждаме директен маркетинг, ние задължително имаме нужда от създадена база данни. База данни, в която се включват не само нови, но и стари клиенти с потенциално покупателна стойност. До тук това са стандартните маркетинг подходи. Едни от най-иновативните и най-креативните маркетинг стратегии са маркетингът на позволението и горила маркетингът или партизанският маркетинг. Маркетингът на позволението е вид стратегия, която има за цел да получи съгласието на различни потребители или клиенти да получават маркетинг послания или оферти по електронен път. Точно заради тази си характеристика най-често до маркетинг на позволението прибягват онлайн търговците или такива, които изпращат брошури или каталози след вече поискване от клиента. Но без съмнение най-креативният и най-интересен е горила маркетингът. Той е необичаен подход при провеждането на промоции. Залага основно на новаторството и на въображението, вместо на големия рекламен бюджет. При него се стремим да създадем уникални, привлекателни и провокиращи мисленото концепции, които да изпъкнат и да се откроят на фона на огромният рекламен шум. Погледнете няколко горила маркетинг. Доверете се на сигурността на часовниците. Настанете се удобно в света на IKEA. Ето рекламата, която дори Мерцедес са поръчили. Усещате ли скоростта на колата? Това е реклама, която не е струвала почти нищо на рекламната компания, но е направила много за известността на марката. Винаги, когато искаме да правим горила маркетинг, ние не трябва да забравяме, че трябва да сме готови да променим света. Трябва да помним, че въпросът не е в битката, а в печеленето на войната. Тоест не трябва да се стремим да продадем един продукт, а да завладеем пазара на продукта. Не забравяйте да мислите за малките детайли, но грандиозно. Основното при горила маркетингът е, че той е скромен откъм финансови възможности. На него не му трябва голям бюджет. Това, на което залагаме при горила маркетингът, е креативност и адаптивност и скорост, така че да можем да се възползваме от всяка една създадена ситуация. И не на последно място. Водете атаката. Ако правите маркетинг, вие трябва да сте лидер. А мястото на всеки лидер е там, където се случва действието, където е екшенът. Ако нямате време да сте до хората си, намерете някой, който може да свърши работата вместо вас. И не забравяйте, воювайте непрестанно. Благодаря за вниманието.